Това ден продължава в очакване на дата за сухопътен Шенген, сроковете за присъединяването на България. Обсъждаме с Милен Киремичев, бивш заместник министър на външните работи, Иван Анчев, възпитаник на Академията на ФБР, един от създателите на Центъра за изследване на глобалните хибридни заплахи. Здравейте, господа! Радвам се да ви видя. Добро утро! Ще обсъдим тези теми, но преди това искам да обърнем внимание на още една новина, а именно новината, че президентът на Русия Владимир Путин е подписал указ за отпускане на средства за правна защита на недвижимите имоти на Руската федерация в чужбина, включително такива на Руската империя и СССР. Същевременно се отпускат и средства за издирване на руски имоти в чужбина. Какво означава това? Какъв е този процес? По какъв начин ще се отрази на нашата страна? Защото тук също, доколкото разбираме, има такъв списък, даже с около 60-тина имоти, които се, така, за които се знае, че са на Русия. Има два аспекта. Един аспект е това, че знаете, че в момента тече все по-голяма кампания за намиране и конфискация на руски имоти от предимно в съдите членки на Европейския съюз. Това е под егидата на Съединените щати. Вече над 300, за 300 милиарда долара има замразени активи, които се търсят юридически начини те да бъдат конфискувани, продадени и тези средства да бъдат предоставени на Украина в войната с Русия. Така че това е един аспект и според мен Русия в момента се опитва да намери и документално да каже, че тези активи са нейна собственост и няма как те да бъдат конфискувани. Що се касае за ситуацията в България, тук е малко по-различна. Почти са ясни документално каква е собствеността на Русия, още от царско време, след това и през СССР в България. Тук, според мен, има също два аспекта. Единият е да се уточни напълно документално каква е собствеността на Руската федерация в България, но друга страна има огромни интереси, апетити към руските имоти в България за тяхната продажба. Откъде идват тези апетити? От кога съществуват? Това число и от България. От български строителни компании, които са проявявали голям интерес. Аз знам за един конкретен имот, който е в София, на улица Шипка номер 20, към който има огромни интереси, от български строителни компании и от чуждестранни такива, тъй като имот е много атрактивен, но поради конкретни, бих казал, даже корупционни практики от руска страна, т.е. искани стимули, то не се е случило. Тоест, много е вероятно тук да говорим и за продажба на руски имоти с цел определени кръгове около президента Путин да получат своето обогатяване финансово. Да. Господин Анчев, вашия прочит. Аз считам, че това е много интересно, наистина, което като теза се сподели тук. Апетити. Аз считам, че тази инициатива на президента Путин има преди всичко вътрешно политически за Русия характер. Ние знаем, че те са в навечерието на избори. Много е важно за зомбираното руско общество от телевизора, зомбираното от телевизори, от кремълската пропаганда, да бъде показано, че ето, видите ли, лошия Запад, нашите врагове, за пореден път са ни отнели нещо, което ние сега трябва да си го върнем под някаква форма и така нататък. Така че това, което господин Киремечиев каза, аз го подкрепям и съм съгласен с него, но има един друг аспект, който също не трябва да се пропуска, а именно вътрешно политическия. Но само още две изречения от моя страна по темата. Ако се стигне до такова изразяване на претенции към българската държава, аз считам, че от изключителна важност първо да бъдат преценени доколко те са адекватни към реалната юридическа ситуация и на второ място в рамките на тези разговори, защото все пак няма как да не се водят разговори по тази тема, да бъде ясно заявено, че не може да се говори за никакво възстановяване на руските имоти в България преди да бъде върнат откраднатия държавен архив от Червената армия след 9 септември. Господин Киремичев? Съгласен съм, но отново казвам, според мен тук аспектите са два. Първо, да, Русия се подготвя документално да защитава в съдебните съдилища не само в България, но най-вече в съдебните членки на Европейския съюз, относно съдебни битки, които предстоят за доказване на тези имоти и опитите им за тяхната конфискация. Така че, според мен, Русия се готви в тази посока. Но отново подчертавам, че според мен също
Русия и се готви, елита около президента Путин се готви и за продажба на голяма част от тези активи, тъй като те са много апетитни, на много стратегически места, прекалено много са на Русия да и трябват и по този начин да влязат някакви средства в вече така, според мен, огладняващият руски елит около президента Путин. Според мен са две са на тези насоченности. Взимам повод от думите на господин Анчев за ако се проявят претенции. Каква трябва да бъде реакцията на България тук? Ето, господин Анчев казва, трябва ние също да изискаме обаче преди да се стига до този процес. Един архив, който го няма. България го изисква от доста време, разбира се, без никакъв успех от... Той е откраднат. Той се изисква... Законно изнесен от България, той е откраднат. Многократно се изисква, но, съжаление, без успех. Но, отново казвам, според мен, Русия се подготвя за съдебни битки повече, отколкото за дипломатически такива. Колко е силна България, ако влезем в хипотезата вече за претенциите и съдебните битки? Защо този архив всъщност е толкова важен? Аз съм стар поддръжник на идеята, че първо българската държава в лицето на нейните специални служби трябва да има един много точен списък и много точна база данни каква е недвижимата собственост на Руската федерация на българска територия. Също така за скъпи движими собствености. Ние знаем, примерно в Италия се конфискуват яхти и така нататък. Ние трябва да знаем много ясно каква е собствеността на Руската федерация, за да може най-малкото да изпълняваме своята функция при едни евентуални бъдещи санкции. Голяма част от тези имоти са отдавани абсолютно извън каквито би юридически процедури по време на комунистическия режим. Ние знаем за десетки декари около вододайната зона на София, около язовири Искър, които са собственост на Руската федерация. Така че много важно действие от страна на държавата е да направим именно такъв опис и ние сме дори закъсняли в тази сфера. Аз съм напълно убеден, че ние нямаме необходимата информация, която като държава трябва да имаме и която трябваше да направим, да си напишем домашното преди няколко години. А какво не сега казвате? Няма представа колко руски имота има. Аз сигурно съмнявам, че имаме такава представа, да. Аз само да добавя едно изречение, тъй като тук острието има две посоки. Много е възможно Руската федерация да предприеме стъпки и към български имоти в Русия, защото има много пъти и много години Руската федерация затваря очите, например, за дейността на Центъра на промишлеността на Република България в Москва. Той е под собствеността на Министерство на економиката и има дипломатически статут като сграда за дипломатически имунитет, но от години наред тя развива търговска дейност, т.е. предоставя имоти в този център на български фирми, които искат да продават своята продукция в Русия. Многократно. Русия може да предяви претенции. Русия може да предяви претенции, ние да закрием този търговски обект, той да остане дипломатически, т.е. да премахнем фирмите, които български фирми, които в момента имат свои щандове, имат свои магазини, представителни офиси, които се отдават под наем, всъщност от държавата. И в това е нарушение, разбира се, на Виенската конвенция. Така че, ако започнем такива съдебни дела, много е възможно да има ответна реакция от страна на Руската федерация към България. Аз съм много силен скептик относно ползата за българската държава по отношение на този дом, за който говори господин Керемечиев. Защото първо нашия двустранен стокооборот с Русия не е толкова висок, че да се налага да има чак такова представителство. Второ, имайки представа от олигархичните зависимости, които са характерни за Русия и за руското общество, аз силно вярвам, че там преимуществен е частни интерес за сметка на държавни. Така че дори да се получи някакво нарушаване на този баланс, за който говори господин Керемечиев, не считам, че би било пагубно за България в никакъв случай. По-скоро ще се накърнят някои частни интереси, които ние като държава не трябва да имаме някакви притеснения по това отношение. Отзвукът няма да е кой знае какъв като последица. Да, просто казвам, че и двете страни имат възможности да оказват натиск една към друга. Да, това. За да затворим тази тема в разговора, ако трябва да начертаем от тук нататък, вие като експерти да дадете посоката,
властта какво следва да направи в момента след тази новина, след този указ на Владимир Путин? Какво трябва да имаме предвид? Какво трябва да научим? Какво трябва да разпишем, да опишем? Знам ли аз? Трябва и ние да се подготвим документално. Трябва да се прегледат наистина имотите, които руската държава претендира за техни. Трябва светните областни управители да изварят документацията, това число и от царско време. И ние да се подготвим също документално, ако има някакви такива претенции, защото в крайна сметка българският съд ще решава това, този казус, както и другите европейски съдилища. Така че нашата държава трябва да се подготви документално, за да защитава правата си, както стане с църквата. Знаете, Руската църква извадиха се документи в една и в другата посока. Така че в крайна сметка съда трябва да реши. Той все още, между другото, има какво да се свърши чисто. Да, така че все пак български съд, в крайна сметка, ще решава съдбата на тези имоти. Добре, господин. Солидарен съм с това, което казва господин Кермечиев, с едно уточнение, че това е едно нещо, което ние трябваше да сме го направили вече много отдавна, а не сега да почнем да правим, да тичаме след постфактум, след събитията. И отново повтарям, това е изключително важно за българската държава, за българската историография, за българския народ, за българската нация, да поискаме по категоричен начин, не че съм наивник, че те ще го върнат, да се върне българския държавен архив, който е изнесен след 2 септември 44-та година. Добре. Поглеждаме към още една тема, която сме планирали да обсъдим с вас. Преди прогнозата ви, кога ще влезем пълноправно в Шенген, продължават господа тези полемики и дискусии в обществото, сюжетни линии, сценарии, как България ще бъде залята от бежанци. Опозицията продължава да твърди, че те са чели въпросния документ, който е подписала властта за частичното ни присъединяване в Шенген. Аз лично правих усилия да намеря този документ, не стигнах до него и признавам, не съм прочела какво пише там. Хайде сега да обясним. Според действащото Дъблинско споразумение, което действа от години, 2007 е подписано, 2013 предподписано и така нататък, може ли България да бъде залята от хиляди бежанци и да се превърне, цитирам господин Костадинов от преди една седмица, да стане България огромен бежански лагер? Много е неприятно, че се плашат български граждани с нереални неща, с нереални новини и страхове, защото в крайна сметка България, наистина според Дъблинското споразумение, е регистрирала тези, които бежанци, които искали да се регистрират в страната ни, и като ги е регистрирала като такива, дала им е закрила и съответно те са достигнали до своята крайна дестинация, която не е България. И съответно в момента Австрия би искала да тези, които са регистрирани като първа точка на контакт в Европейския съюз, т.е. България, да не ги върне обратно. Тя иска обаче физически това не може да се случи, не и се случва технически по някакво причини. Първо, според Дъблинския регламент, това се случва в 6-месечен срок, след като е изявено това желание на страната, в която са намерени тези мигранти. Тоест Австрия е имала на разположение 6 месеца да ни ги върне. Ако ни ги върне до 6 месеца, там е записано в Дъблинското споразумение, те остават там, където са. Това е първо. Второ, самите мигранти, ясно е, че тяхната основна цел не е България. Съответно, те подават многократни жалби към австрийски съдилища, които определят, че ситуацията в нашите бежански центрове не отговаря на европейски стандарти за прием на мигранти. И се отхвърлят молбите им, т.е. отхвърлят се желанието на всичките власти да ги депортира. Затова от тези 6000, 9000 там и всякакви цифри, които се говореха, 113 всъщност са преместните. То така и ще стане. Т.е. няма никаква възможност от тук нататък ние да говорим за хиляди мигранти, защото втория казус за нелегално преминалите през нашата територия мигранти, които са се регистрирали в Австрия като първа точка на контакт и Австрия твърди, че са минали през България, тя трябва да докаже, че са минали през България. А това как се доказва с един човек казан? Тоест няма възможност това да има правно основание за тяхното връщане. Така че не трябва да плашим хората с тълпи мигранти. Това няма да се случи със сигурност следващите години. Господин Анчев, чисто политически ли остава тогава, ако сте съгласен, разбира се, с това, което казва господин Кремечев? Съгласен съм с това, което казва, да. Абсолютно 100% чисто политически. Това е част от политическия наратив на руската пета колона в България.
Защото вижте, нека да вървим от малкото към по-голямото. Тук не става въпрос дали ще върнат 6000 или 116. Тук не става въпрос какво е Шенген като едно споразумение за придвижване вътре в Европейския съюз. Тук става въпрос за нещо много по-голямо. Ако България, когато се присъедини към Шенген, когато България влезе в еврозоната, това са поредните стожери, поредните жалони, които бележат невъзвратимостта на европейската интеграция на България към европейските ценности. И именно за това е този вой, който се надига и от хора като господин Костадинов, и от хора като госпожа Нинова, защото те виждат, че това са вече тези необратими неща, които след тях вече няма къде да се върви. Те ще станат вкупом непотребни за техните патрони, които стоят зад тях. Така че това, което Костадинов казва, да, това е част от неговия политически наратив. Той е известен с това, че манипулира обществеността така, както е изгодно нему и неговата партия. Това е част от онзи, за мен, абсолютно ненужен дебат за аз съм българче, извадено някъде си от контекста си. Оказа в някаква медия. Оказа се, че няма да бъде махнато. Абсолютно няма да бъде махнато. Че Ботев няма да бъде ваден от учебните програми. Шипка няма да разрушаваме. Това е туморното образование, което се храни точно от такива новини. И същото е с Шенген, с 6000 бежанци. Господин Кермечев го обясни по много добър начин, чисто технически. Аз ви предложих един по-глобален поглед към това, защото това са нещата. В момента, в който Шенген стане факт за българския народ, най-елементарното, което казвам именно и на последователите на господин Костадинов, няма да висят на границата с Гърция по 5 часа през лятото. Ето това трябва да се каже. Прогнозата за пълноправното ни членство в Шенген, ако трябва да завършим по този начин разговора и да го обвържа дори и с еврозоната, защото пък се оказа, че най-рано 1 януари 25-та приемаме еврото, обаче е възможно отлагане, в което властта не вижда нищо лошо, цитирам премиера Денков. Но ако ги обвържам двете теми, понеже ни остава време... Много е възможно да съвпаднат двете дати, както стана между другото в Хърватия. Да, двете дати, но не смятам, че 1 януари 2025 ще е датата за приемането ни в еврозоната. По-скоро напред във времето. Според мен, година след приемането ни в Шенген, първи етап по въздух и вода, можем да договорим и влизането ни в Шенген по сухопът. Тоест, граници, след март до година. След март до година, което би съвпаднало и с сроковете, които каза премиера Денков, до юни да влезем и в еврозоната. Господин Анчев, вашето септември прогноза? Са изборите в Австрия, преди това май-юни са изборите за Европарламент, така че преди септември в никакъв случай не може да се очаква някакво развитие по този въпрос. Много е важно какъв ще бъде състава на бъдещия Европейски парламент, много е важно как ще завършат изборите в Австрия. Аз считам, че ако има развитие за сухопътния Шенген, това ще бъдат или последните 3 месеца на 24-та, или първите месеци на 25-та. Защо не едновременно с, дай Боже, приемането ни в еврозоната. Благодаря ви много, господа, за този анализ. Продължаваме напред, уважаеми зрители. Останете с нас.